Йоу, аз съм Кълю и ви каня най-сърдечно, най-тържествено. Елате тази събота в Димитровград на парк Пеньо Пенев, езеро номер 7 или както всички знаят, Пулът. Пулът, който вече е наш, благодарение на общината, благодарение на кмета. Евала кмете, елате да се забавляваме. Скейтборд демонстрации, фри рънъж демонстрации и по-късно The Living Dead вечерта ще ни забавляват групите на Драго и Райса Бов, на Драго и на кубинеца The Living Dead. Димитровградската група Шишони и Карбуратор, диджей СК и диджей Миро. Положението ще е нажежено, езерото ще бъде червено, Pulse on Fire, елате всички. Награди ще има, забавление ще има, бира ще има. Ще има и мацки по бельо. Елате да се забавляваме, да поспортуваме и peace.